Здравейте хора и добре дошли в новото видео. Намирам се в София вече за постоянно, както много от вас знаят, преместих се да живея тук и сега с Радето. Здравей, скоро хората не са те виждали. Здрасти, съм цивилен, съм направил на прическа. Да. Пътуваме към Ани, как много от вас знаят, това е сестрата на Ради. Ани, Ради. Ой. Тя ще ми направи ногтите, тъй като вече, както може да видите, са доста израснали и са много дълги. Малко ще ги скъся, защото започват да ми пречат в залата. И малко по-късно ще ви покажа квартирата си, в която ще живея. Нямам търпение да я видите. Още нещо много важно е, че с Радостинчо ще поговорим за турнето ни Fit Summer Tour. Така че останете до края на видеото, за да разберете. Yep. Здравейте, хора! Време е да го разведа в новата ми квартира. Нека започнем от хола. Тара! Така, това е холът, можеш да го снимаш. Големият диван. Ето тук има доста шкафове. Тук има място за телевизор, само че сега ще гледаме само мен. Радко снима отзад. Тук продължаваме, още шкафове. Има една много готина лампа. Ето, свети и като цвет. И готин часовник. Да. Ще си го взема за в нас. Не. Така, продължаваме към кухнята. Тук столчета и масата за хранене. И кухнята, това е една от любимата ми част в цялата квартира, защото е зелена и е супер свежа. Една от любимите ми части. Една от любимата ми... Кухнята е любимата ми част от квартирата, така. Защото е зелена, както виждате и холът е зелен и е супер успокояващ цвят. На мен зеленото ми е любимият цвят, така че много ми харесва. Да, на мен не ми е любимо, но ми стана вече един от любимите цветове. Отоплението в квартирата е подово, още смятам да не го пускам. При теб също е подово. Само че аз съм на газ, ти си на ток. Да, аз съм на ток. Тук можеш да снимаш котлоните, фурната и така нататък. И също много важно нещо е, че имам огромен хладилник, което е много от значение. Я кажи ти какъв хладилник имаш. Аз имам много маничък. Да, като шкаф е. Сигурно е на пета на този. Не, ей, хладилника на теб. Ей, това. Да, на мен е шкафчето. Върза се отвърш шкафчето. Интересното на този апартамент е, че сушилката за чинии е в самият шкаф. На мен ми идва малко високо, честно казвам, да оставям тук чиниите, но ще свикна по някакъв начин, ако не ще направя някаква промяна. Не знам. Тук всъщност пак е празен само чаши. А, тук е... Царството на Jim Beam. Да, царството на Jim Beam. Имам протеини, добавки. Там горе има някаква смес за палачинки. Много неща, общо взето. Тук отдолу са чиниите. Можеш да покажеш. И протеинови барчета. Да, и барчета. Те не се събират горе и затова са тук. Тук е коридора. Коридор, тук коридор, широко е. Време е да влезем в моята стая. Готов ли си? Не. Що? Разхвърляме. Айде влизаме. Да-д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 а
Ударих се. Ето го леглото. Имам си гардероб, който е... Всъщност то не знам как се казва, това кожаното е заедно с леглото и виж шкафчетата, ето тук долу, също са такава кожа. Да. Да. Всичко се връзва. Да. Стаята ми обаче е доста малка, както виждате, но на мен, за мен това не е проблем. Ти няма да живееш в стаята ти. Да, исках да ми е по-уютничко. Един Само ще спиш тук. Да, един ден ще имаме по-голяма къща. Сега е време да ходим към стаята на брат ми, тъй като аз ще живея с него, той ще дойде по-късно. Много от хората си мислят, че ще живеем заедно. Това е нашата нова прекрасна квартира, но не. Ростин си има апартамент, аз ще бъда на квартира. Не знам за колко време. Един ден, един ден ще ми предложиш брак. Един така слънчев ден го виждам. И ще тогава ще живеем на друго място. Къща. Да, но сега да ходим към стаята му.
Така, влизаме. Ще започна с леглото. Тук може да спат 10 човека. Огромно е леглото. Нивата се става доста по-голяма. Той има бюро, което той ще си донесе стола по-късно и това е супер, в принцип, че има бюро, но аз нямам. Има доста шкафове, това също е предимство. И като цяло стаята му е доста по-просторно, така да го кажа. В момента тук е склад. Да, брат, ако гледаш това видео, като той иде, ще е по-чисто. И сега ще ви покажа, апартаментът е с една баня, но има две туалетни, като ето това е банята с туалетната. Може да влезеш, ако искаш да покажеш ти. Осветлението... А тази лампа как се цъка, между другото? Сига. Каква би царка на апартамент? Тази лампа още не е цъкната, всъщност. Тя не става. Да. Не трябва да се цъка. По-нататък ще се цъкне. Айде, ла. Другата туалетна е ето тази. Която има... Това защо пак е отворено? Не знам. Отваря се само. Това е, че се отваря само, дето се спира водата. Покажи я. Тук е брат и щяка. Ужас. Между другото, пода е супер як. Такъв графът е и е с камъчета. Много е як. Много е готин. Кой щяка в тази туалетна? Оп, престани с глупостите. Айде! Не, аз по принцип сега ползвам другата туалета, както и ти, така че тази е по-обично да е за брат ми, чисто новичка като тоите. Пишете ми долу в коментарите дали квартирата ви харесва, кое така не ви допада, кое бихте променили, какво бихте добавили и така нататък. Сега с Родостин ще се оправим, малко по-късно ще ходим на фитнес. И Бебчо, по-късно ще кажем на всички за нашото турне. Имаме новина, която искаме да кажем, нали така? Да. Погледаш. Ще кажем как е минало. И дали също се свършило, не така? Да, също се свършило. Да. И още някои неща, които имаме да кажем на хората. Mm-hmm. Така че останете до края на видеото, за да можеш да ги сега ще хапваме. Аз си направих 300 грама в сурово състояние филешко и салата с домати и краставици. Родостин сега си готви и той същото, предполагам. Сам където и във фурната си е сложил картофки. А като хапнем ще излезем за около 2-3 часа, тъй като имаме някои неща, които трябва да свършим. Ще се върнем и ще се поговорим. Здравейте отново! Време е да поговорим сега за турнето. Искам да започна с това, че последното събитие от турнето ни беше в Русе на 14 септември, нали така? И сега искам да ви пусна кадри, за да видите как сме си прекарали. Както видяхте, се прекарахме много яко. Като цяло турнето това лято, което направихме, беше доста готино. Да. Смятам, че и за това ни беше много интересно, полезно и различно преживяване. Да. Направо се впуснахме дълбокото, бих казал аз. Да. Да, понеже по принцип идеята, както Ива мисля, че споменавала, се зароди от това, че един път просто когато си говорихме за това как може да направим подобни събития това лято, което вече мина. Това го споменах на снимка в Инстаграм, тук не съм го споделила, но да, така се зароди идеята за цялото турне.
Да, и реално аз тогава викам, а бе, защо да не направим цяло турне и всяка седмица да правим по едно събитие в различен град. И тя вика, точно айде, в дълбокото скочи, айде, и ме тогава. Така настана, че 12 града решихме да посетим, да, което е доста, това са 3 месеца, всяка седмица по едно събитие. И тук аз бих казал, че... И бе, успяхме. Успяхме, да. Успяхме, смисъл 12 града, това са 12 града. Не мисля, че да, в България е правено нещо такова, което да е от фен срещи и хората, в случая влогъри, да се срещат с феновеци 12 града и то последователно. Да. Доста е, яко вау, беше, но аз лично си признавам, че очаквах, че ще е малко по-лесно. Да. Но то пък се оказа, особено в края, трудно и често казано и натоварващо и ангажиращо, да, понеже в крайна сметка това нещо е свързано с пътуване, с допълнителни ресурси, организация и когато имаш и други неща на главата, които трябва да правиш, които не сме спирали да правим през лятото, да, даже изкочиха повече ангажименти, отколкото очаквахме и лично при мен, нали, имаше и ново начинание, нещо, да, което стартирах, което изисква мега много усилия. Естествено, никой зад камерата не може да се представи колко съм вложил в това нещо и колко изисква, но аз лично си знам, че наистина просто съчетаваш толкова много неща е трудно и наистина в края на турнето се чувствах доста изморен, признавам си, прегрял, изморен и изтощен, но накрая си казах, че си заслужаваше след като мина. И се радвам, че успяхме да издържим до края. Да, успяхме. Та, сега на въпросът... Чакай. Но се надявам хората да го оценяват и да са си изкефили тези от вас, които сте били на поне едно от нашите събития, да ви е харесало, да сте се родили с позитивна енергия. Просто да сте се изкефили на това, което, да, което сме направили, защото в крайна сметка беше за вас. Нещо. Цялото нещо беше за хората, за вас и наистина много се надявам да сте го оценили, понеже на нас ни костваше доста. Да, и като цяло се раздавахме между за цялото нещо. Много хора, между другото, си мислят, че едва ли не сме го направили, понеже сме изкарали пари от това и мога да ви кажа, че никакви пари не сме изкарали. Не. Ние сме даже на дали за това нещо, дали но няма ни много, много средства. Да. Само за прясно мляко, за да може да се правят протеините на прах и щастлив, че това лято сме дали над 600 лева. Само за прясно мляко. Прясно мляко и то ние купувахме. Помислете пак дали сме изкарали пари от цялото това нещо. Просто... Оставям шокиран, като някой каже, те го правят, защото ги спонсорират или защото им дават пари. Ма то дори те им спонсорират, то по принцип няма лошо, да, няма лошо да правиш събития, когато в принцип и двете страни имат позитив от това. Т.е. и хората, и ти, защото все пак отделяш време, усилия, знания, ако правиш някакъв семинар и така нататък, нормално е и ти да изкарваш пари от това. Но в случая ние казваме, не сме изкарали пари от това, дори сме на загуба. Не сме изкарали пари от това, понеже така сме го решили. Иначе ако да, бяхме помислили. Че това нещо го правим за първ път, правим го изцяло за хората и това е. Да. И сега дойде момента да кажем, всъщност приключи ли Радостинчо това турне или ще има и още нещо, в смисъл, приключи ли? Ще има още нещо. Да. Ще направим още едно събитие. Още едно събитие, което София. Ще бъде в София. Тъй като първото събитие, което направихме на турнето, то беше в София, обаче не оцелихме... То беше на 29 юни, тогава беше, че всички хора вече почнаха работа. Не оцелихме просто момента, в който го направим и много хора бяха по морето, на работа, много хора писаха, че не се успяват да дойдат. Така нататък и осъзнахме, че наистина доста бяхме сбъркали с датата, на която го направихме. Така ще го направим. Сега ще имате възможност тези от вас, които не са успели в София да дойдат и много са искали. На 5 октомври пада се събота. Точно не, така. Все още не сме решили в коя зала ще бъде. Много скоро това нещо тези ще го определим. Тези дни ще ви кажем. Да. Точно така. Не знам точно кога, трябва да намерим в коя зала. Датата е уточнена, така че и за часа и място ще излязат тези дни, така че стойте на линия, очаквайте това нещо. Според нещо да бъде много яко, тъй като в София има най-много хора в момента и смятам, че ще дойдат и повече хора и ще стане много мащабно. Студенти, ученици и като цял града е препълнен, така че се надявам наистина да дойдат доста хора. Ако гледате това видео и сте близо до София или в София, поканени сте, елате, ще бъде много яко. Имаме и още една новина. Освен на 5 октомври за последното събитие от турнето ни Fit Summer Tour, на 13 октомври какво ще има? На 13 октомври ще направим нещо като семинар в Благоевград.
в залата, в която правихме събитието в Благоевград това лято. Golden Gym се Golden казва. Golden Gym в Благоевград, тъй като те ни поканиха за да направим този семинар и ще говорим за някои, бих казал, доста интересни и готини неща. Ако няма линк в описанието, следете в комьюнитито, ще постна линка, така че все ще го намерите, Facebook, няма как да. Ще го намерите, така да. Че 13 октомври в Благоевград. Неделя се пада. Часа Golden и Gym. Отново място, като цяло каста, ще бъде в линка на евента. Точно така. Вярвам, че там ще бъде яко, така че присъствайте, ако можете. Да. Е, хора, това беше за този клип. Ако видеото ви харесва, може да те палец нагоре, да се абонирате за канала ми. И, както казахме, стойте на линия, защото очакват много вълнуващи събития. Също така има много неща, които не споменахме в този клип, а ще споменем в други клипове. И ни очакват много вълнуващи... Не! Какво? Не, ще ти предложа утре. Не! Стига. Айде! Чао! Peace! Чао, хора! Ще се видим скоро!